Dobre, trgnu. Gledaj, znamaj ti, ja se ćemo. Prdih, sve kar je bu prdih ova. Telefono ti? Ne bi prdih, ta ve. Kaži? Stopera deba, majkemo deba. Ale zajebi go stopera, ve. Zajebi, niskam ništa da gubja, ve. Takav sam. A jedin stoper, ve, čovjek. Stoper, ama. S koj telefon da iskarvam? Еми дай, ако искаш моя сега. Тука ли е? Да. Той е един път стигава, ако четири път, ако приказваш ти. Ти гледай там. Е така. А видео ли? Еми видео, снимки каквото искаш. Видео накрая, е, видеото не става така. Аз нали снимам с камерата видео? А, снимката беше? Това е фото, дед пише. Фото? Да. И натискаш на бялото. Гледай там, брат. Добре е, нали? Да, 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 да. Дядото ли е? Ай, ти напана. О, човек. Гай, какво прави, бе? Слагай пръчката отпред, така не излезе. Аз не знам това, ако беше твоята макара. Коя? Другата? Ще стани на клечки. Ко стана тука? Нещо съм натиснал. Твоята макара ще го прави на... Ако искаш, спри го сега. Като го изкараме, тогава ще правиш снимки. Тука ли е стопа? Е, от тука го заключи директно, ай така. Държи го в джоба. Мане, отиди на майната си. Спокойно. Аз мисля, че трябва да направиш, брат, не че да знам. Търпай. Алан съм нормално. Още много да надам, пускай го пак. Е така идва. Е, това е номера. Напъваш и сега убираш с машинката. Така сега, ти върби там на месото, нашето место вече да знам. Аз направо изкарвам снимки, брат, за другия път. Аз ти казвам, тука е месото. Даже ще изкарам снимки, ще ти с твоя глас. Точно тук, където е пещерата. Шит, ням. Веднага ти го изпраща. Още един път. Значи, брато, ние в момента фърляме където е пещерата. Гледай. Ама тя ще изчезне, като се напълни с вода, няма да я виждаме. Не, не, аз не снимам пещерата, аз снимам ага. Камери. Добре, добре. Гледай, точно където е корона среда. Аз от тука не бягам никъде, аз ти казвам. Чай да го видим. Баба ли е, дядо ли е, син ли е. Айде пак. Майко. Какво говориш ти, бе? Човек пари макарата, пари. Знаеш, че пари. Ръката ма боли. Ти ми даваш тази пръчка, не мога да го изкарам. Боли ма ръката, казвам. Кое не е хубаво? Да, аз това ма съмня, че може да се щупи или няма да може да силата. Не е качество. Може би се е износило вече, да. Брато, баща ми ги носи на 60 години почина. Аз бях там на 5 години, смятай. Сега съм на 45. Да. Ай, слагай ги 30 години. Кой искаш, брато? Може ли да сравниш? 50 годишен човек с един да, млад. Да, бе, да. Същата работа. Да, една 50 годишна кола с една нова. Нали? Разлика от тук до небето. Кр-кр-кр прави. А сега, което е истина, трябва да се каже. Айде да те видим, бе. Ще го видим. Те удара така. Тук е наблизко е сега, ама сега пак ще даде сила, ще напъня, аз съм сигурен. Айде, тръгна. Ти гледа пръчката. Ах, ти зруда. Понявам, видя на нас и праска на това, на дъмна. Майко...
А в момента държа здраво. Това не знам какво правя, съм ударал. Това е кефа. Пет минути не става, това бере дефер сама, 5 минути не става, бум, бум, бах ти удар. Се дава дите само убива. Само... А за той ти как, ти представяш си кога им пуснали 4? С една върца лъжима, виж хапнал. Аз мисля, че е бил като първото, нямаше нищо. Или е паннал. Еми да, изядо е. Сега ще видим, брат, ще го фърлим горе-долу, това карето ни е там. С храна, с всичко, ако не удари, значи всичко е от кордата, от работа. Не ми давай семки да е. Къде е? Искай да лапна семки, кога ми имам кожа. Вода не мога пия. Ще пия, не сега, ще има време за всичко. Аре бе. Бах ти кефа. Да фащаш и да пускаш. Ама знаеш какво ми хареса тука? Да пана бяла риба голяма, направо го карам вкъщи. Да, бялата риба си заслужава. Аз мога да фаним, ако пуснем на дъно, да фан... ако фаниш една малка, урежиш я, опашката, залкарчиш и фърляш на дъно навътре и ще фаниш. Ай, стига, бе. Има ли да имаме, много се. Бах, му майката. Ти внимавай, гледам. Ай, дойди тука до брега някъде. И не гледам, че насаме. Е, това е да имаш хубава машинка, нали? Когато напъни, да пуска. Ще кажа думата за машинка. На работата и тук. И с тебе съм приказвал много. А, вика, какъв е проблема? Вика, то взел марка, това, но... Има много значение, брат, то за мен. Но някои работи не излизат добре. Така, ще сраната. Знаеш каква е машинка? Ето го, виж го. А, какво да същия размер. Еми, сега като го докарам насам... Като същия размер, ама... Какво да правя тука сега? Гледай там, ти гледай. Като го влеем в кепа ще го снимаме. Чуле? Сега не е. Кво ще правим сега кепа? Аз мога ли да го взем? С кепа? Да, да. Ето ти това ще отида с кепа. Иди там долу, където беше. Сигурно сурията е там. Е, бах, как дърпа, брато. Къде отиваш, ба, да еба, майка ти, да еба? Ма ти не се мести, бе, няма смисъл да се местиш. Просто стой си тука и си убирай. Като той като дръпни, остави го да дръпни. Като спре, тръгваш да навиваш. А, така. Когато той напъва, само държиш. Като спре, почваш да убираш. А, така. Есо е, есо е. Още е далече, брат. Добре, добре, не се притесняй. Голямо е, същото. Същото е. Сега ще видим кадромер. А, така, да вземи въздух. Ама внимай, защото може да се завърти, нали? Трябва да го контролираш. Ти не се притеснявай. В момента ти спокойно там. Внимай с кордата. Пазвай.